Две досъдебни производства са образувани в Добрич за нарушаване на карантинните мерки, съобщиха от апелативна прокуратура Варна. Случаят се разследва, касае се за мъж и жена, които живеят на съпружески начала, за които граждани са подали сигнал, че са излизали от дома си, съобщи административният ръководител на районна прокуратура Добрич Петко Тухчиев. Той съобщи, че през почивните дни е имало сигнали и от други общини за завърнали се от чужбина граждани, които отишли да се регистрират в бюрата по труда, но проверките по тях те първа предстоят. От началото на обявяването на извънредното положение до сега са извършени общо 5562 проверки в областта, съобщи директорът на областната дирекция на МВР, старши комисар Никола Панчев. Лицата под карантина са 614 към днешна дата и те са проверявани по два пъти на ден дали спазват предписаните им мерки съвместно с екипи на регионалната здравна инспекция. 268 от проверките са по сигнали, но 99% от тях са фалшиви, категоричен е старши комисар Панчев. За нарушаване на карантина звънят най-често съседи и роднини на изолираните лица. Има сигнали за събиране на клиенти в заведения, но нито един от тях не е потвърден. Семейството, за което се води досъдебно производство, не е било открито на адреса си при рутинна проверка, но като цяло мерките за предотвратяване на разпространението на COVID-19 се спазват. Всички полицаи разполагат с лични предпазни средства, доставени от МВР, като на контролно-входно-изходните пунктове на Добрич работят задължително с маски и ръкавици. Ръководството на дирекцията е решило да ги снабди и с защитни шлемове от шабленска фирма. Престъпленията в региона са намлели, като от 13 март насам са под средното за периода, а от началото на годината няма катастрофи с жертви, съобщи още Никола Панчев. 4 сигнала за щети от силния вятър в неделя са получени в община Добрич. За част от щетите са сигнализирали граждани. С най-големи поражения е сградата на детска градина 26 Звънче. Паднала е част от направената през 2006 година по програма ФАР изолация, но за щастие няма пострадали, тъй като заради пандемията детското заведение не се посещава. Специалисти на общината извършват оглед на пораженията. Постъпили са сигнали за паднала мазилка на сграда по булевард 3 март и скъсани електрически кабели до бившия обувен завод. Пред обредния дом е било повалено дърво. Силният вятър е съборил и няколко платна от разположената в центъра на Добрич изложба „Да усиновим любимец“, която днес ще бъде премахната. Местна коалиция ГЕРБ СДС предлага пакет от мерки в подкрепа на гражданите и бизнеса в Добрич за справяне с последствията от кризата с COVID-19. Освобождаване от наеми и такси, удължаване на сроковете за плащане на данъци, безплатни синя зона, детски ясли и градини са само част от предложенията на групата съветници. Мерките ще бъдат внесени за обсъждане на първото заседание на временната комисия, създадена по инициатива на съветниците от коалицията, която призовава за по-скорошното извикване от кмета Йордан Йорданов. Подробности за предложените мерки гледайте утре в интервюто ни с общинските съветници Зорница Михайлова и Галин Господинов. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви.
Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.